началото е тя. Майката Земя. Майката Природа. Майката, раждаща млада вода. Майка. От раждането на новия ден. През раждането на стръка трева. Човешкото зачатие и раждането на нов живот. Това е голямата тайна на света. И тя. Майка. На прага на срещата с новия живот. Преплела пръстите на босите си крака с хладната земя. Отправила взор към бъдещето. Разбита косите си, за да няма възел, който да попречи на най-святото. На раждането. Роди се, момиче, да расте здраво. Дай месечинката на тата и мама, да я дочекаме невеста да стане, на внуци и правнуци да се радува. В началото е тя, майката. Калино, Тенка Калино, кажи Калино, ти кого любиш? Ти кого любиш? Ти кого мамиш? Кажи Калино, ти кой че вземеш? Дали гърчето или турчето? Или че вземеш мене, българчето? Я че си взема юнак над юнак, който се на юнак наема, да си съгради чешма шарена на Калинини равни дворове. Oh,
вярата. Целият ти житейски път от детството, когато като малко стръкче, плахо, изправя глава към слънцето. През юношеството, когато бунтарски разтърства заякналите си листа, томинството, когато разцъфва като майно планинско цвете. И моментът, в който се открива за любовта, зряла, уверена и готова да поеме на плещите си света. И онзи миг, в който признава пред всички на глас, че обича. Да, тя вече обича. И това е за цял живот. Сватбата. Сватбата – денят, в който празнува любовта. Денят, в който тя е бъдещето. Nah!
Колелото се върти бързо. Станала майка. Ето, че ще стане и баба. И пак е нейна отговорността за новото начало. В деня на баби ден се чества великата природна стихия на жената, поемаща в ръцете си новия живот. От тук нататък тя е тази, която ще бъде опора, защото от живота се е научила. Тя е тази, която ще учи младата жена на тайните за силата, на майчината обич и ласка. Вселенския кръговрат. Разказахме ни го в танц, музика и песен през изминалия един час жените от танцов клуб Пирински Нанс. Много лики, темпераментни, лирични, практични и отговорни разложенки са те. Има сила, която ги кара да отварят една и съща врата. А там зад вратата, в читалищните зали, точно тази сила ги прави едно огромно цяло. И всяка своите делнични грижи оставя на прага заради тази сила. Събира ги и ги събра преди 10 години и направила днес и празниците, и делниците им общо. Това е силата, уважаеми дами и господа, на народното хоро. Благодарение на хорото днес, те са сила.
уважаеми гости, уважаеми дами и господа! Видяхте празничният концерт «Животът, миг и вечност» на танцов клуб «Пирински Нанис» към Народно читалище 15 септември 1903. На 5 февруари 2014 година и днес чества своя 10-ти рожден ден. Аплодисменти, уважаеми дами и господа! Основател и ръководител на клуба е Мария Калоянова. Мария е завършила хореография в Югозападен университет, в Етриловски град, Благоевград, в класа на доцент Георги Гаров и вече 10 години прави красиви неща под стряхата на читалището в Разлог. Мария Сахарова. Добър вечер на всички. Вълнението наистина е голямо. Не очаквах да имам такова притеснение, но ето, че то е вътре в мен. Първо, искам да благодаря на моите жени за това, че 10 години ние създаваме спомени заедно и създадохме едно голямо семейство. Всички през последните седмици лишихме нашите семейства от това да бъдем с тях и отдадохме нашето време именно на дейността на читалището и най-вече на нашия клуб Пирински Нанис. Едно голямо благодаря и поклон! Искам да благодаря и на вас, уважаема публика, на всички ръководители на читалището, че напълнихме салона точно за един ден. Нямаше да бъде същото, ако не виждах този салон пълен пред мен в момента. Кажа благодарности за дългогодишната подкрепа на общинското ръководство и за това, че в момента присъстват в залата и са сред нас. Но тук, който искам да кажа благодарности, това е на ръководството на читалището в името на председателя Атанас Розов и секретарката Галина Кирина. Нямаше да бъде същото, когато е един. Вратите са отворени за всички, а това именно го създават те. Един голям поклон към тях. В наши дни изкуството изисква и финансова помощ. Искам да благодаря също на две жени, Мария Гюрова и Васка Белешкова, за съдействието и за съществяването на този концерт. И не на последно място, искам да благодаря за дългогодишното приятелство и съдействие на доцент Георги Гаров и доцент Петю Кръстев. Благодаря ви на всички! Уважаеми дами и господа, още веднъж силни аплодисменти за тези прекрасни дами, създаващи вълшебство и пазващи от творческите традиции в най-чистият им вид. Честит юбилей, танцов клуб Пирински Нанис. Благодарим на гостите, участващи в днешния концерт. Детска група по народни танци. Аплодисменти. Народната изпълнителка и преподавател доктор Мариана Манолева. Благодарим, че приемате поканата за участие и бяхте част от специалните ни гости. Трио Магдена. За вашето изпълнение празникът и стана на повтори. Благодарим за участие. Калао Илия Пукнев. Аплодираме също така младежите от детско-юношески танцов състав Разложенче към Народно читалище 15 септември 1903-1909 с ръководител Данаил Атанасов. Здрави, имайте още много участия
и у нас, и по света. Актьорите, танцьори от танцова формация Перу Разо. Благодарим ви за това, че и от вас се учим. Моля, аплодисменти още за децата на Пирински Нанис, Борислава и Майо. Тези тези младежи израснаха в стройните редици на Пирински Нанис и днес са готови да продължат делото на своят ръководител и вдъхновител Мария Калоянова. Концерт спектакълът «Животът, миг и вечност» е по идея и режисура на Мария Калоянова. Текстови сценарии Велина Кулина, Иван Мишко. Благодарим ви, уважаеми дами и господа, че станахте част от празника на тези прекрасни дами, които напълниха днес сцената със своето очарование и любов към българското народно творчество.